Така, Рено Сценик, проблем с дясната врата и механизма за стъклото. Първо да свалим кората. Това, което правим, ето я. Имаме два болта тук. Един тук отстрани. И тук на дръжката имаме една тапа, която се дърпа назад и имаме още един болт. Така, като ги развием всички тези неща, дърпаме долния край навън. Има, чай да не чупим, така, има някоя друга щипка, някоя оцеля, някоя не. Така, после ще сменим щупените щипки. Дърпаме долния край навън и я вдигаме нагоре. Когато я откачим, се откриват ето тези кабели. Значи имаме тази букса, която седи тук и една за колоната. Не за колоната, покрай колоната минава. Тя беше за тази кружка. Дръжката не беше трудна като цяло. Ето я на две щипки отстрани. Така, ето ги щипките. Леко надигате тези краища и цялата капачка с жилото излиза. Айде. Така, махаме я настрани. И сега да видим какво реално се е щупило. На пръв поглед, като погледнахме тук, виждаме, че един водач е излязъл от мястото си. Ето тази бялата пластмаса, която я виждаме. Е тази ябълка. Ето тази ябълка трябва да е влязла в тази бяла пластмаса. Това е станало зимата. Най-вероятно е имало нещо по-заяло и е излязло. Сега ще свалим надолу полека механизма, ще придържаме стъклото, за да можем да го издърпаме навратно и да видим дали реално можем да го сложим на ново и дали ще държи. Ако не, трябва да сваляме механизма и да го сменим. Значи ето реално проблема, свалихме леко на стъклото надолу. Този захват си е откачил от пластмасата и самото стъкло върви, зяпа върви на една страна. Сега ще видим, тук се е усукал малко, ще го изправим колкото можем и ще го пъкнем наново да видим реално дали държи или трябва да сменяме тази пластмаса, ако изобщо се продава.